Здравейте, аз съм Фармагедон. Днес ще играем Hill Climb Racing. Така, нека да започнем. Пуснал съм играта, звука на играта съвсем лекичко и се надявам да се чувам. Оу, отдавна не съм играл, има някакъв апдейт. Това са някакви демове. Да. С малко антената, защото подолната, но... Нищо не е. Не знам доколко ще ви хареса тази игра, но нямам си на идея на какво я снима. Ако имате някакви предложения за някаква игра, напишете ли го в коментарите. Кажете на кое искате да гледате най-много клипове. Тук мисля, че е мрачно. Ау! Лошо! То си чак малко си прекърши врата. Има някакъв гараж. Доколкото видя. И мултиплеер, когато аз за последно не играх, нямаше мултиплеер. Ще се стремя да максна мотор. Това не знам какво е. Ще съберем пари да го купим. И мисля, че това е най-доброто тази игра на макс. Само че. И да, заради това ще го купим и ще го максна. Само че, разбира се, максването няма да стане веднага. Леле, 9 дюйма трябват ми 300, за да включат някакъв сигара. Печелиха на луната, не знам дали се е така, но по-нататък ще разберем. Мислех да започна да снимам на Farming Simulator 2016, т.е. за телефон. Обаче, преди съм я играл и много трудно се събира пари. А да правим едно и също всеки епизод, няма да е много много. А по отношение на компютъра, моят не е много добър. Има 4 гигабайта RAM. Но за по-нататък ще видим. Мисля, че трябва да му сложим видеокарта. Като купил съм си я, но... Това е така, че ще я сложим. Но сега не
Кто-то был. Кнопку. Ну, достаточно. Выказывает, что я не знал, что трава на обрезе. Ты звонишь, что за... Да, не, правильно, не знаю, и... Няу. Добре, ще я апгрейдне малко. Така. Сега се надявам да изкачи тук от пошиба на балетче. Хубаво, напредваме след джемовете. Тези, които отделя време за да пие в клиповете. Това е много за мен. Надявам се да харесват клиповете. И сега е време да изкачим този барир. Най-накрая. И сега пъто не мога да изкачи сериозно. А, това беше изи. Али, али. Али, али, това ще изменя така. Не, али. Сериозно ли ще съберем толкова бързо за моторът? Не, тук вече няма изкачване. Или пък да. О, да. Давай. Давай. Давай, че няма бензин. Тук леко. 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 Браво, бе. Ау. То си разби главата. Е, тук вече си трябва нещо като апгрейд. Или не знам. Нещо подобно. Не мога да кажа. За следващият левел 800 или мисля, че искаше. Това ми ушушка всичките пари. Я си ги искам обратно, като ми ги взеш, ще ми ги възстановиш. Леко да ти помога по-бързо да вървиш. Съсредоточен. Прецняваме тъпият звук на играта. Дали ще се чувам от него? Не! Боре, стигаме! Добре, пичуе. Като събера пари за моторът, за да не гледате едно и също, ще се върна обратно. И може първо да изгледаме видео за 15 000. Не да беше нещо по-грамотно. Това няма да свършва вече. Но пак за 15 000 си заслужава. Добре, ще си бъде.
събира парите и се връща. Добре, 2 години по-късно ще ги събрая, без да обрегла нищо. Беше много колкото 10 хиляди на игра. И тупата колада никъде не може да стигне и тя остава нито на мен към около 2 години на повече. Събрахме 75 000, най-напред. И сега ще се оплаша, ако влезме на 75 000. На повече. Когато умреш, че не. Следващото зло, което ще съберем е... Оф, не знам кой беше. Ако се сетя, ще ви кажа. Да, добър с мотора, до къде ще стигна. Въпреки, че няма никакви обрънги. Тоест пък и пари не искате някога да ги прескача. Не. Абе, добър си на това. Освен като го макснем. Качели той тук, да. Опа. Разкачи бензинът. Чичи.
Тук с колата се качихме по вода. Беше. Така сега да видя коя зона, за коя зона щяхме да събираме. Мисля, че тази даваше най-много пари, но и ще купим нея след това ще макам хора и но това ще разберете, ще видите в следващия клип. Аз бях Кармагедон. Да, да и все още съм. Коментирайте, харесайте този клип, абонирайте се и да, до скоро. Чао.